са имали свои оркестри. So at that time in Vienna there were 4 Strauss orchestras. Така по това време в Виена е имало 4 Штраус оркестъра. And they all played every night a ball. И те са свирали почти всяка вечер. So even nowadays in Vienna there are 800 balls a year. Знаете ли, че до ден днешен се провеждат в Виена около 800 бала на година? So they had to compose a lot of new waltzes and polkas every day to play all these balls. И те са трябвало да композират изключително много валсове и полки, за да ги свират всеки ден. And to get inspiration for all these compositions, И за да черпят някакво творческо вдъхновение за тези композиции, they used the normal things during the day. те са черпили това вдъхновение от нормалните неща в живота. I'll give you an example. Ще ви дам пример. One day, Joseph Strauss was sitting on his horse Един ден Йозеф Штраус яздил своя кон on the way to the blacksmith и отивал при ковача, because his horse needed new, защото конят му имал нужда от нови what is the name of that? Horse. подкови. Подкови. Podkowi. Подкови. I don't know if you were once in a blacksmith. И не знам дали някога сте били в ковачница. It's a terrible noise there Шумът е ужасен. when the blacksmith hit the anvil. Когато ковачът чука по наковалнята. Fire all over the place. Навсякъде искри. And exactly there, Joseph got the inspiration to compose a new polka. И точно на това място се ражда идеята за нова полка.